Здравейте, с първите за деня новини по света и у нас. Новите случаи на коронавирус в страната за последните 24 часа са 1115. Положителни са близо 10% от направените 11637 теста. Като излекувани за денонощието са отчетени 804 души, починалите са 89. В болница се лекуват 3057 пациенти, от които 274 има са в интензивни отделения. За 24 часа са вакцинирани 1850 души, с което общият им брой става 58888. Въпреки увеличението на случаите у нас, за сега не се предвижда затягане на мерките, обявиха от Националния оперативен щаб. В страната ни все още няма доказани случаи на заразени с бразилския и африканския вариант на COVID-19. Няма регистрирани и случаи на грип. Според оперативния щаб, за изминалите две седмици новите случаи са нараснали с около 40%. Приетите в болница са се увеличили с 10 на 100. Броят на пациентите в интензивни отделения остава под 300 и в момента те са 278 души. Като опит за справяне с ситуацията, вакцинацията ще бъде ускорена. Беше решено всички дози от вакцината на AstraZeneca да бъдат използвани, за да могат да бъдат включени повече хора. Очевидно сме в началната фаза на подем. Идеята е с мерките, които прилагаме, този подем да не е експоненциален, да не е прекалено бърз. Само в последната седмица на февруари очакваме 131 000 дози, а в първата на месец март над 160 000 дози, което в голяма степен ще позволи да бъде ускорен процеса на вакциниране. Европейският съюз финализира сделка с Pfizer BioNTech за доставка на още 300 милиона дози от ваксината им срещу COVID. Това съобщава за Reuters, говорител на Европейската комисия. През ноември Евросъюзът осигури 300 милиона дози от ваксината и обяви предварителна сделка за още толкова дози през януари. Съгласно новата сделка, вече са поръчани 200 милиона дози за доставка тази година. Преговорите за сроковете за други 100 милиона дози още продължават, твърди същият източник. Нидерландия удължава вечерния час до 2 март. Той беше въведен на 23 януари и първоначално трябваше да действа до 10 февруари. Според властите, мярката е необходима заради разпространението на нови по-заразни варианти на коронавируса. Само преди два дни Нидерландия беше връхлетяна от снежна буря за първи път от близо 10 години, но вместо да останат у дома, хората излязоха навън, за да се порадват на снега. А у нас силна буря, придружена от дъжд, вилнява в Югоизточна България и нанесе щети в Бургаско. Част от покрив на жилищен блок се стовари на възлов булевард в Несебър. За щастие няма пострадали, а само червеният цвят на светофара задържал автомобилите, които по чудо не са засегнати. За около 30 минути пътят беше блокиран изцяло. Екипи на пожарната и общината успяха да отворят едната лента. А повече информация за щетите от мястото очаквайте по-късно в денят започва. И за финал на емисията някои от ограниченията по пътищата у нас. От 9 до 15 часа днес движението за Варна в тунел Правешки Ханове на магистрала Хемус ще е в една лента. Има ремонт на осветлението и трафикът ще е само в активната лента. Ремонт и на магистрала Хемус. От 8.30 до 18 часа ще бъде затворена крайната активна лента в платното за София при километър 37. Ограничения и на магистрала Тракия в участъка от 28 до 30 км в платното за София днес от 8.30 до 18 часа. Ремонт на пътната настилка ще има, а от 34 до 36 км в платното за Бургас от 9 до 16 часа ще се ограничава преминаването в изпреварващата лента. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. А до кога ще се задържи ветровитото време, ще ни каже след секунди Ева Кикерезова.